Аз ще направя първата част академична за имунитета, а за втората част ще ви разкажа за някои данни за един не нов препарат на нашия пазар. Ние го познаваме повечето от вас. Но ще бъде интересно да видите някои неща, които са, може би, да кажем, фиксиращи вниманието. Конфликта ми на интереси. Ще започна с една мисъл на Дънов. Зареждайте всяка сутрин сърцата си с чисти чувства, мозъка с чисти мисли, стомаха с чиста храна и белия дроб с чист въздух. Съдържанието на лекцията е какво представлява имунитета и имунната система. Всеки организъм е само регулираща се генетична, морфологична и функционална система. Хомеостазата се изразява в поддържане на биологични константи. Това така се поддържа от равновесието, като контрола на хомеостазата върви по два пъти – хуморален и нервен път. Имунологичната хомеостаза се развива в хода на еволюцията. Какво представлява имунитета? Всички ние добре знаем, че това е способността на човешкия организъм да се пази от вътрешни и външни агенти. Това не е органна система, това е функционална система, която включва кожата, физическа бариера, обвивката на лигавиците също физическа бариера, секретите, които представляват химична антимикробна бариера, кръвните клетки, и то специално белите кръвни клетки, левкоцитите, костния мозък 5% от теглото на човешкия организъм, черния дроб, който произвежда протеини и цитокини, лимфната система и лимфоидните органи и повечето тъкани имат имунни клетки, като разбрахте, че в червата са около 90% от тези имунни клетки. Ако трябва да разгледаме елементите на имунната система, те се делят на органи и тъкани, клетки и молекули. Към органите и тъканите имаме централна част, това е тимус костен мозък, периферни части, лимфни възли с леска, некапсулирана лимфна тъкан, каквато има в червата. Клетките са Т лимфоцити, Б лимфоцити, НК клетки, макрофаги, а молекулите са представени от циркулиращи секреторни мембранни имуноглобулини и белтъчни молекули по клетъчната мембрана. Или така представена картинно можете да видите лимфите, съдови, тимуса, апендикса, костния мозък, сливиците, слезката и лимфните съдове. Имунната система е сложна съвкупност от биологични структури и процеси, които осигуряват съответно защита на организма от инфекции, от алергии, от автоимунни болести и онкологични заболявания. Имунният баланс е от съществено значение за нашето добро здраве. Имунната система има 4 компонента: антитяломедииран имунитет Б клетъчен, клетъчно медииран имунитет Т клетъчен, фагоцитоза и комплимент. Още имунитета се разделя на неспецифичен и специфичен, локален и общ, вроден, който е неспецифичен, първа отбранителна линия, и адаптивен или конкретен, втора отбранителна линия. Вроденият имунитет отговаря бързо, без забавяне във времето, не е антиген специфичен и няма памет. За разлика от него, адаптивният имунитет или втората линия на защита има период на забавяне. Първо трябва да се срещне с антигена и после да се изработят съответно системите, антиген специфичен и се развива памет. Т.е. всеки втора, трета, четвърта среща е по-тежка. Имунитета се дели на клетъчен и хуморален. Интересно е, че всеки от ТХ1 и ТХ2 има своите цитокини, които вие виждате. ТХ1 е свързан, при неговото понижение е свързан с инфекции, ТХ2 при неговата активиране се развиват алергии и автоимунни заболявания. Другото, което е много характерно, че нормално, т.е. функционално, в различните периоди от живота на всеки един от нас, една от тези системи превалира. Например, при новороденото и кърмачето превалира ТХ2 имунитет, алергиите са много лесни там. Високите нива на стрес, неадекватния начин на хранене, хранителните алергии, непоносимости, хормоналните отклонения, вредната околна среда с нейните замърсявания водят до небалансиран отговор на патогени, намалена защита, много често инфекциите на горни и долни дихателни пътища, които се усложняват и за които трябва да се прилага антибиотици, или хиперреакция, това са алергиите. Съвременното решение в подкрепа на имунната система всъщност трябва да имаме балансирана естествена защита на организма. Кои са алармиращите белези за имунен дефицит?
Преди няколко години Американската академия по алергология и имунология публикува 10 алармиращи белега на имунен дефицит. И вие ще видите колко от вашите пациенти отговарят на тези белези. Повече от 4 отита в година, повече от 2 сериозни синусови инфекции, повече от 2 месеца антибиотично лечение без ефект, повече от 2 пневмонии в година, забавено физическо развитие при кърмачета и малки деца, рекурентни дълбоки кожни или органни абсцеси, орална кандидоза, хронична диария с редукция на тегло, необходимост от интравенозни антибиотици за спиране на инфекцията, повече от 2 инфекции на вътрешни органи, включително септицемия и съответно фамилна анамнеза за първичен имунен дефицит. Какво представлява имунният дефицит? Всяко нарушение на имунната функция на организма, което е предизвикано от количествени или качествени дефекти в лимфоцитната функция, се дефинира като имунен дефицит. Недостатъчността на имунната система може да бъде първична. Това е вродено състояние, може да бъде обаче вторично, свързано с малнутриция, малтигестия, съответно спин, лъчелечение, имуносупресия и така нататък. Оказва се обаче, че 70% от имунните дефицити не се диагностицират. Първичните имунни дефицити, които се изявяват основно в детска възраст, са резултат от нарушението в развитието, озряването и функциите на лимфоцитите. С изключение на селективния имуноглобулин А дефицит, който се среща с честота 1:600 основно при момчета, другите се унаследяват и имат честота 1:10 000. И забележете, че не всички се развиват преди 6 годишна възраст. Това е така неприятната таблица, която помните вероятно от изпитите по педиатрия и вътрешни болести. Антитяло Б-клетъчен имунен дефицит. Те биват безкрайно много, селективен IgA дефицит, селективен IgM дефицит, преходна хипоглобулинемия в детството, Хикс свързана хипоглобулинемия и други, клетъчни имунодефицитни нарушения, синдрома на Ди-Джорджи съответно, хроничната кожно-лигавична кандидоза и така нататък. Съществува така наречената група на комбинирани дефицити. Сега от 25-та година ще заложим неонаталния скрининг за тежък комбиниран антитяло-медиран и клетъчно-медиран дефицит, но те също са доста голяма група неясни състояния. Фагоцитната дисфункция също е на лице, като например хроничната грануломатоза и редица други синдроми, свързани с автозомно рецесивно или Хикс свързано състояние. Какво се наблюдава при антитяло-медирания имунен дефицит? Рецидивиращи бактериални инфекции, като среден отит, пневмония, синузити и така нататък. При клетъчно-медирания имунен дефицит се наблюдават рецидивиращи и протрахиращи гъбични, протозойни и вирусни инфекции. Какво има при дефицит на фагоцитоза? Системни инфекции, причинени от редки обаче бактериални антигени. Съществуват признаци, които много често се свързват с различни имунни дефицити и по тези белези бихте могли да заподозрете имунен дефицит, като например телеангиектазия, низъм с къси крайници, атаксия, частичен албинизъм, тромбоцитопения, екзема, тетания и други. Какви скрининги се правят? На първо място това е пълната кръвна картина, за да определите съответно състоянието на лимфоцитите и по-точно лимфоцитите, количествено управление на имуноглобулините, което всяка една лаборатория прави. Може да се прави флуоцитометрия на Т-клетките, скрининг за ХИВ носителство, категорично в такива случаи, и много от лабораториите правят съответно ниво на С3 и С4 комплемента. Съществуват и специфични тестове, които обаче се правят по-рядко. Нива на специфични антитела при имунизации, кожни тестове за забавена свръхчувствителност, съответно флуоцитометричен анализ на Т-хелперните клетки и разбира се задължителните рентгенография на бял дроб, скенер на черен дроб, слезка при показания. Каква е терапията? На първо място не е специфична терапия, когато имаме бактериални инфекции, антибиотична терапия, гъбични инфекции, антимикотична терапия и други средства. Специфичната терапия включва няколко позиции. На първо място това е заместителна терапия с интравенозни имуноглобулини, когато инфекцията не може да се овладее и когато имаме хипоглобулинемия, било то вродена или временна хипоглобулинемия. Единствено при IgA дефицит не се прави това заместване, защото се изработват IgE тип антитела, съответно към
IgA антигена и това води до усложняване на състоянието. Използва се алогенна трансплантация, но също рядко, защото тя има много странични ефекти, много често пациента умира от усложненията. Последно време се работи от генна терапия, инвитро модификация на клетъчна активност и така нататък. Какви са предимствата на природните биоактивни вещества? На първо място те имат мултимодален механизъм, модулират възпалението, инхибират оксидативния стрес, имат антимикробен ефект, имат благоприятен профил на безопасност, потенцират конвенционалното лечение. Какво е доброто? Известен производител, качество на изходните суровини се следи, контрол на качеството, съответно и възпроизводимостта на производствения процес. Имат сертификати, отсъстват лекарствени вещества, имат природен произход. Много добре се приемат различни религиозни позиции, съответно лайфстайл позиции. Имат реалистични и легални индикации. Какво е недоброто пред тези продукти? Редки източници и нисък добив. Освен това, имат биофармацевтични и фармакогенетични особености, определена нестабилност, определена липофилност, необходимост от косоовенти и суабизиращи средства. И тук ще поговорим малко за есберитокса, който е добре познат на нашия пазар в две форми. Това е Фемили и Форте. При първите симптоми на грип и настинка е добре да се ползва. Вижте колко е интересна картината. Той е 95 години на пазара. В далечната 23-та година са произведени всъщност оралната суспенсия, докато стигнем до този момент на пазара да имаме таблетирана форма. Съответно на българския пазар той влиза 2001 година отново като течност, докато се стигне до таблетираната форма. Лекарствен продукт от 24 страни и забележете, че последните 5 години всъщност имаме 10 милиона пациенти. Той се състои от 3 природни продукта – бял кедър, ехинацея и диво индиго. Като белия кедър има антивирусно въздействие, ехинацеята стимулира фагоцити, макрофаги, а дивото индиго съответно стимулира производството на антитела. Тоест, той има антивирусно действие, пролиферация на Т хелперите, производство на интерлевкини, активизиране на клетките убийци НК клетките и активизиране на макрофагите. Над 90 години съществуване, над 20 клинични проучвания. Всъщност аз няма да ви утежлявам много с клиничните проучвания, просто ще обърна внимание, че той се прилага при лечение на остри и хронични инфекции на дихателните пътища, съпътстваща терапия с антибиотици, укрепване на имунната защита. Ето ви няколко проучвания. Рандомизирано двойно сляпо, плацебо контролирано проучване при 263 пациента, което показва, че продължителността на боледуване се намалява с 2-3 дни и има значително облегчение на симптомите. Друго проучване показва значително подобряване на назалната секреция, подобряване на всички симптоми и общо състояние на 7-я ден от лечението. Имуностимулиращо действие на есберитокс продължава минимум 6 седмици след неговия съответно прием. Друго проучване показва, че намаляване на честотата на рецидивите в 90%, което е изключително голям процент и той оправдава своето по-продължително де-факто използване при деца и възрастни. Възстановяването е сравнително по-бързо. Друго проучване 2002 година правено, някъде до 7-я ден се възстановява. НАСЕР през 2019 година прави друго проучване, като оценяват 85% от пациентите добра ефективност, но много е важно да се започне ранно започване на продукта и само в почти 2% има странични ефекти, 50% подобрение след петото даване. Проучване на Гълъбов 2017 година, много добра ефективност срещу вируса на грипа и срещу човешкия риновирус тип 14. Друго проучване показва, че има много добра оценка от лекар и родител и употребата на есберитокс 3,2 мг при деца над 4 годишна възраст се счита за безопасен. НАСЕР публикува през 2005 година доказана ефективност и безопасност, ефикасността зависи от дозата, без докладване на нежелани реакции. Тоест, надежден имуностимулиращ антивирусен препарат, който има много малко странични явления, 1,8%,
намалява честотата на рецидивите до 90%. Важно е да се започне да се вземе още от началото на заболяването. И тук е направена една сравнителна таблица с нестероидни противовъзпалителни, с локални средства, с антивирусни препарати. Виждате, че страничните ефекти, симптоматичното действие, антивирусното действие всъщност се покрива идеално от есперитокса. И един от последните слайдове, класически есперитокс, т.е. Family, дозировката е при деца над 4 годишна възраст, 3 пъти по една таблета, между 7 и 11 3 пъти по 2, при големите 3 пъти по 3. Ако използвате големия форте, при възрастни 3 пъти по една таблетка. И така, Боб Райт, който се явява основател на Американския институт по борба с рака, казва: никой лекар не е излекувал някого от болест в световната история. Всичко това е дело на човешката имунна система и тя е единствената, която лекува. Т.е. трябва да я подкрепим. Колеги, бъдещето е пред нас, нека то бъде по-сияйно, с по-малко болести и повече добри емоции. Благодаря за вниманието.